1, 2, 3, 7, 8, 9, 10. Започваме. Кои сме ние? Откъде идваме? На къде отиваме? Както казва Волтер, един единствен отговор няма, но важното е да питаме. Публицистичното предаване Срещите на Радио Пловдив с автор и водещ Людмила Сугарева отбелязва своята 25-та годишнина в ефир. Това е предаване, което със сигурност те кара да научиш нещо ново. Предаването не действа на принципа на константата. Зададох си въпросите и чух отговорите. Той има много отворени финали, които позволяват и вътрешно полемично досътворяване. Четвърт век срещите са платформа за задълбочени дискусии, важни въпроси и значими теми от народопсихологията, културата, религията, икономиката и историята. Огромното разнообразие на погледи, проблеми на съвременността. Класическата тема за отношенията между държавата и народа. И предаването в тези 25 години непрекъснато пита. Ако се обърнем конкретно към българската литература, има цяла незапълнена ниша за държавата мащеха към своя народ. Диалога върви толкова естествено и толкова приятно. Докато го слушаш, ти до някаква степен се откъсваш от проблематиката на битието и на най-обикновените битийни. Това е едно много интелигентно предаване. На 19 ноември от 18 часа в първо студио на Радио Пловдив предаването отбелязва своята юбилейна годишнина. На срещата с слушателите, почитателите и приятели на срещите ще бъде представена и третата част на диска "Градежи на духа" с част от събеседниците, гостували на предаването през годините. Мирослава Кацарова съм аз. Когато се запознах с Людмила, тя за първи път пожела да изведем моите размишления в ефир. С разговорите си се умява да въздигне човека, да го отведе в други пространства за нови и различни провокативни размишления. Тук са се срещали хора от всякакъв род бои, род занимания. Така че това е един калейдоскоп. От 25 години предаването остава вярно на мисията си да търси отговори на вечните въпроси. Защо сме такива? Кои сме? Какви сме? Откъде идваме? На къде отиваме? Какво става с нас? Въобще какво става с човека? Метаморфозите му? Просто ми е любопитно. Това, което отличава предаването с неговия изключително широк спектър е, че всъщност то е водено от един много подготвен журналист. Людмила Сугарева някак невъзпитано се отличава от съвременните медийни медиатори. Какво има особеното на това лице и тази душа? Преди всичко стилът. Людмила се умява да остане вярна на принципите си и на първоначалните си концепция, без да робува на това какво е модерно и какво ще й донесе слава или пък нещо повече от това. И понеже аз имам абсолютната свобода и на главен редактор и на директор, си избирам теми, които на мен са ми интересни. Пълна с идеи, пълна с готовност да откликне на всеки един проблем, на всеки един въпрос, който евентуално действителността поставя. Значи аз мисля, че слушателския му пласт е тънък, защото въпросите са трудни, сложни и няма ги онея шарени медийни забавления и веселби, които ги има повечето. Но пък смятам, че един час в седмицата едно такова предаване е много потребно. Едно предаване, което има отражение върху участниците, върху слушателите. Такова задълбочаване по темите, чисто образователно. Магията радио. Радиото създава една атмосфера, която е много сакрална, тя е много лична. Людмила Сугарева съчетава професионализма си на журналист и интуицията на разказвач, за да изгражда разговори с авторитетни събеседници, които въвеждат слушателите в света на идеи, факти и културно наследство. Голямото достоинство на Людмила Сугарева е, че тя търси градивните, опорните точки, за да може да открои проблема. Има хора, които са на вълна деструкция, в никакъв случай не я заобикаля, но така или иначе иска да види тенденция. Онова, което ми е правило впечатление е толерантността, с която
водещата госпожа Сугарева се отнасяла към различните мнения. Хубава платформа, в която се чувстваш комфортно и в същото време искаш да кажеш много сложни, приятни, интересни неща. Людмила се придържа към своите лични ценности и разбирания за това как се прави добро радиопредаване и тя се умява да го прави вече 25 години. И като на един рожден ден има и торта, има и на здравици, има и усмивки. Да. Само мога да ви кажа, че 25 години някак си минаха и така като някаква, не знам, някакво съвсем бързо време, какво да ви кажа. Другото е работа, предаване. Води разговор, който е смислен, отвъд неща, които малко или много банализират битието ни. Предаването е в ефир всяка събота от 9 до 10 часа, както и от 22 до 23 часа в петък. За мен те получават отговор, но и още нещо. Те получават тенденция, към която могат да се обърнат. Автор и водещ Людмила Сугарева. Един единствен отговор никой не е дал. Значи и ние няма да дадем.